Здравейте! Аз се казвам Вентислав и искам в този епизод, първи епизод, който ще бъде уводен, да ви разкажа за идеята, която ми дойде онзи ден. По този ден искам да визирам, преди няколко дена, правихме лайв в TikTok. И на този лайв аз си сменях видеокартата и охлаждането на компютъра. Още тогава ми дойде тази идея, но реших тогава да не я споделям и затова сега го споделям в клип в YouTube. Тя не е оригинална, естествено. Искам да сглобя компютър от нулата. Така ще се казва целият проект, който искам да направя. Мъничък проект, но така много съм радостен, че ще успя да го направя това нещо и ще бъде много яко. Какво представлява компютър от нулата? Няма да е точно компютър от нулата, защото искам да си подаря старата видеокарта. Това е RX 590, 8 гигабайта. Картата не е никак лоша все още. Тя е предназначена за 1080p Gaming. Държи се все още доста добре. Картата не е използвана толкова много. Картата е използвана от мен 6 месеца. Преди това е използвана, мисля, че 3 години от друго момче. Картата е със сменена термопаста, така че държи се, ще ви кажа, държи си се. Мога да зарадваме някое дете или някой по-голям. Картата се държи все още на ниво. Така, това, което искам да направя е да започнем от нулата. Нулата е тук, в момента нулата е видеокартата. Всеки следващ епизод аз ще купувам по една част, вие ще виждате откъде е. Ако успея да намеря нови части, които са още с гаранция, перфектно. Но тук се стремиме да направим един много такъв нисък бюджет, след което да продадем компютъра без печалба. Всичко, което купувам, ще обявявам цените, вие ще виждате цените и накрая, ако сме изхарчили за целия проект 500 лева, за 500 лева пускаме компютъра за продажба, като в тази цена видеокартата няма да включвам. RX 590 8 гигабайта в момента варира между 100-150 лева. Виждал съм и малко по-ефтино и на 80 лева съм я виждал, но при 80 лева вече хората искат да я продадат, дето се казва, се оттърват от нея. Така че видеокартата няма да включвам в цената, тя е подарък от мене. Термопастата, която ще сложа на процесор, ще бъде от мене. Windows ще бъде от мене. Вече е там апгрейд на BIOS, изтеглени драйвери и така нататък, всичко ще бъде от мен. Компютърът ще бъде подготвен накрая за някой да го вземе и за да започне да играе моменталически на него. Така че това е моята идея. Искам да направя няколко епизода и в тези няколко епизода да мога да сглобя компютър, който компютър да зарадва някой от вас. Често казвам, преди да пусна камерата, доста си мислех дали картата няма да малее. Не съм много убеден дали картата ще малее, зависимост от това какво искате да правите с нея. Но аз мисля, че ще успея да направя билд, който билд ще бъде до 400, 500, 600 лева и ще бъде доста така, ще бъде доста окей за гейминга. Ако все пак излезне някаква видеокарта на оферта, ще пробвам да продам моята видеокарта. След това с парите от нея да додам и да купя още по-хубава видеокарта. За сега това мога така да подметна като идея, още усъвършенствам някои неща, но това е грубата структура на идеята. Няколко епизода, в които няколко епизода аз глобявам компютър, накрая пускаме компютъра за цена, за която съм изхарчил за частите, никаква печалба няма да имам от това нещо. Дори по начина, по който говоря, може да разберете, че ще се увътря, но това нещо го правя така от удоволствие и искам да го направя. Искам наистина да го направя, така че ще го направя. Не знам в колко епизода ще се сместиме. Най-вероятно в 6-7 епизода, но просто това исках да ви кажа като уводен епизод. Това е моята идея. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, ще се радвам да гледате клипчетата. Се радвам, ако ударите някой лайк, някой сабскрайб, за да може да се дигнем повече хора да гледат и евентуално да стигнем по-голяма аудитория. Смятам, че идеята ми е интересна, хубава е. Ще гледам, примерно ако отивам да купувам втора ръка части, да снимам как отивам, къде отивам и пак повтарям абсолютно всяка цена, за която съм закупил всяка част, ще ви я покажа
и накрая това, което е съвкупност от всичките части. Ако сме изхарчили 500 лева, за 500 лева пускаме компютъра и се надявам в крайна сметка някой да го купи, естествено. Така че това е моята идея, надявам се да ви е харесала. Това е първи епизод, да ви покажа още един път видеокартата. Това ще е първи елемент. От тук натам започвам да гледам и да търся други компоненти, кутия, вентилатори, RAM памет, захранване, процесори и така нататък, и дънна платка и така нататък. Така че, ако ви харесва идеята, ел палче нагоре, един лайк, един subscribe и до следващия епизод.